120/80. Това ви е казал лекарят. Така пише във всеки наръчник. В това вярват милиони хора и за половината от тях това число е лъжа. Не защото медицината греши, а защото сами, с ръцете си, всеки ден измерват грешна стойност. И въз основа на тази грешна стойност се вземат решения. Гълтат се таблетки, които не са нужни, или се пренебрегва онова, което отдавна е трябвало да се лекува. До 30% от всички диагнози на високо кръвно налягане в света са поставени погрешно. 30%. Това са милиони хора. Всяка сутрин вземат таблетка, слагат я на езика, поглъщат я с вода, а тази таблетка не им е нужна. Те не измерват кръвното си налягане, измерват грешките си. Днес ще разгледам 10 от тези грешки. Грешка номер 7 ще ви изненада най-много, защото я правят дори опитни лекари в кабинетите си. А грешка номер 10 показва защо кръвното ви налягане расте по време на измерването. Именно заради самото измерване. До това ще стигнем. Казвам се доктор Иван Петров. Лекар съм и в този канал говоря за всичко, свързано с здравето след 50. Първо за мащабите на проблема. В България всеки втори човек след 60 годишна възраст има високо кръвно налягане. Според данните на Националния център по обществено здраве и анализи, това са стотици хиляди хора. Повечето редовно измерват у дома и повечето измерват погрешно. Образуват се две групи. Първата измерва твърде високо, заради грешки при измерването, получава фалшив резултат и гълта таблетки, които допълнително снижават и без това нормалното налягане. Замайване, слабост, отпадналост. Човекът си мисли, старея, а просто се лекува от нещо, което няма. Втората група измерва твърде ниско, вижда хубави числа, успокоена е и живее с бомба с закъснител в съдовете, без да подозира. Апаратът за измерване на кръвно налягане е гениален уред, но като цигулка Страдивари в ръцете на някой, който не умее да държи лъка, получава се звук, но не и музика. Получавате числа, но не и истина. Започваме. Грешка номер 1. Току-що сте се разходили, изпили сте кафе или за малко сте се ядосали на нещо и веднага измервате. Стойността на дисплея ви плаши. Мерите отново, още по-високо. Паника. А всичко щеше да е различно, ако бяхте изчакали 10 минути. Какво се случва в тялото, когато се движите, пиете кафе или сте под стрес? Надбъбречните жлези отделят адреналин и кортизол. Тези хормони незабавно стесняват малките съдове в цялото тяло. Сърцето помпа по-силно. Съпротивлението в артериите нараства. Уредът измерва точно това – временен скок. Не е болест, това е реакция. След 20 минути тя сама отминава. Конкретни числа. Цигара 30 минути преди измерването, плюс 10 до 20 единици горе. Чаша кафе, плюс 5 до 15. Силен черен чай, подобно. Обилен обяд, плюс 12. Емоционален телефонен разговор оставя следи в съдовете още 15 до 20 минути след края. И сега, нещо, което почти никой не знае. Капките за очи против зачервяване, продавани без рецепта във всяка аптека, често съдържат вазоконстрикторни вещества. Капвате очите сутринта, измервате час по-късно и получавате плюс 8 до 10 единици от нищото. Същото важи за спреевете за нос против запушване. Лекуват лигавицата в носа, но ефектът е системен. Цялото тяло реагира. Уредът показва хипертензивен скок, а вие просто сте настинали. Правило номер 1. 30 минути преди измерването. Без кафе, без чай, без хранене, без пушене. 5 минути преди измерването. Да се седи спокойно, гърбът опрян на облегалката, стъпалата на пода, без да се гледа в телефона, без да се чете нищо. Просто да се седи. Оставете съдовете да се върнат в покой. Едва тогава поставяйте маншета. Знам, че много хора сега мислят, това е само по себе си разбираемо, аз го знам. Да знаеш е едно, да правиш е друго. Според данните на Европейското кардиологично дружество, точно тези правила не спазват 85% от хората, които контролират кръвното налягане от дома. 85 от 100. Защото страхът не може да чака. Защото, когато имате усещане, че налягането е високо, последното, което искате да правите, е да седите 10 минути неподвижно и да не предприемате нищо. Но точно това търпение отличава верния резултат от грешния.
Точно тези 10 минути тишина стоят между паниката и истинската истина за вашето сърце. Грешка номер 2. Седите правилно, изчакали сте необходимото време. Всичко изглежда по правилата, но един единствен детайл разрушава цялото измерване, позата на тялото ви. Вашето тяло е хидравлична система. Представете си мрежа от тръби, през които тече течност под налягане. Всеки завой, всеки ъгъл, всяка промяна на височината мени налягането в тези тръби. Така функционира вашето кръвообращение и всяка промяна на позата на тялото мени налягането в артериите. Кръстосаните крака. Правите го автоматично. Сядате, хвърляте десния крак върху левия по навик. Проучване на университета Еразъм в Ротердам показа: кръстосаните крака по време на измерването увеличават горната стойност с 7 до 8 единици, долната с 3 до 4. И това не е кратък скок, това е стабилна промяна, която трае, докато краката са кръстосани. Защо? Притискате главните вени в областта на бедрото. Кръвта от долната половина на тялото по-бавно се връща към сърцето. Сърцето незабавно реагира, помпа по-силно, за да компенсира затрудненото завръщане. Уредът го регистрира. Гръб без опора. Ако седите на табуретка, на ръба на леглото на стол без облягане, мускулите на торса се напрягат, за да ви поддържат изправени. Това е изометрична мускулна работа. Тялото работи, въпреки че имате усещане, че почивате. Резултат: още плюс 5 до 10 единици. Височина на ръката. Тук влиза в действие чистата физика. Маншета трябва да е точно на нивото на сърцето. Не приблизително, точно. Ако ръката виси покрай тялото, тя е по-ниско от сърцето. Гравитацията добавя стълб кръв. Стойността е твърде висока. Всеки 10 см отклонение надолу съответстват на 8 единици добавка на дисплея. Ако ръката лежи на висока възглавница, стойността е твърде ниска. Виждате успокоителни числа, а уредът не вижда съдовете под натоварване. Погледнете навика си. Как обикновено седите, когато измервате? Кръстосани крака, свободен гръб. Това са двата най-скъпи сантиметра при измерването на кръвното налягане. Правило номер 2. Гърбът изцяло опрян на облегалката и двете стъпала успоредно на пода, без кръстосани крака. Ръката с маншета да се положи на масата така, че средата на мишницата да е на нивото на гръдната кост. Масата е твърде ниска. Подложете книга. Твърде висока. Седнете на по-висок стол. Това не е лукс, това е разликата между истината и илюзията. Грешка номер 3. Купили сте уреда, отворили сте кутията и просто сте използвали маншета, който е бил вътре. От тогава измервате всеки ден и от тогава маншетът не пасва. Представете си, че искате да измерите обиколката на дърво. Имате въже. Дървото е дебело, но въжето е прекалено късо, врязва се в кората. Измерената стойност е по-малка от истинската. Ако въжето е прекалено дълго, провисва. Стойността е по-голяма от истинската. Само въже, което точно пасва, дава истината. С маншета за измерване на кръвното налягане е точно същото. И ето проблемът. Почти всички уреди, продавани в български аптеки или дрогерии, идват със стандартен маншет, предназначен за обиколка на мишницата от 22 до 32 см. Това е диапазонът, смятан за среден. Погледнете ръката си. Ако имате едра телесна конституция, което след 6-10 е напълно нормално, обиколката на мишницата ви може да е 35, 38, 42 см. Стандартният маншет се врязва в тъканта, преди уредът изобщо да е започнал да мери. Резултат: 10 до 20 единици твърде високо, в някои случаи 30. И обратно, слаби хора с обиколка на мишницата 19 до 20 см. Маншетът лежи хлабаво, налягането се разпределя неравномерно, пулсовата вълна се улавя непълно, стойността е твърде ниска. Всичко изглежда добре, но не е. Британското дружество по хипертония е анализирало: до 25% от всички грешни домашни резултати се дължат на неподходящ маншет. Всяко четвърто грешно измерване заради парче, плат с гумена възглавничка, която просто не съответства на размера на ръката. Как да измерите правилния размер? Вземете ролетка. Измерете обиколката на средата на мишницата, между лъкътя и раменната става.
Лентата трябва да прилепва, но да не се врязва. Ако стойността е над 32, трябва маншет с размер L или XL. Под 22 размер S. Маншети се продават отделно във всяка аптека. И втората част на тази грешка, която правят още повече хора, е измерване през дрехи. Зима, седите вкъщи, облечени сте с пуловер, ръкавът не може лесно да се засуче. Ах, тъканта е тънка, мислите. Разликата е 5 до 15 единици. Тъканта между маншета и кожата пречи на предаването на пулсовата вълна. Уредът получава отслабен сигнал и компенсира. Стойността расте. А ако засученият ръкав стяга ръката отгоре, се получава турникетен ефект, ограничаващ кръвния поток в ръката. Дисплеят скача непредвидимо. Правило номер 3. Преди покупка измерете обиколката на мишницата и изберете подходящ маншет. Поставяйте маншета само върху гола кожа. Долният ръб е на 2 до 3 см над лакътната ямка. Тръбичката сочи надолу по вътрешната страна на предмишницата, там, където се напипва пулсът, и практична бележка за уреда. Валидирани уреди, т.е. проверени за точност от Националното сдружение по хипертония в България или от Българската кардиологична асоциация, носят съответния знак за контрол. Списъкът е достъпен на техните уебсайтове. Преди покупка на нов уред, 3 минути на този сайт. Това може да е разликата между надежни и ненадежни измервания. Грешка номер 4. Изчакали сте, седяли сте правилно, поставили сте подходящ маншет. Уредът показва 147. Записвате. Готово. Замислили ли сте се, защо уредът при второто измерване показва различно число от първото, въпреки че не сте се помествали? Не защото уредът е дефектен, а защото едно единствено измерване е статистически безсмислено. Представете си, че искате да определите средната температура на вашия град. Излизате веднъж в четвъртък по обед, отбелязвате 26 градуса по Целзий и го обявявате за годишното средно. Звучи абсурдно, но точно това правят повечето хора с кръвното си налягане. Налягането ви варира всяка минута. Реагира на глътка вода, на мисъл, на спомен за неплатена сметка. Между два сърдечни удара налягането в артерията е различно. В систолата при свиването на сърцето е по-високо, в диастолата при релаксацията е по-ниско. Именно за това имаме две числа на дисплея – горното за систолата, долното за диастолата. Едно единствено измерване е моментна снимка, фотография на 1 секунда. То не казва нищо за останалата част от деня. Какво препоръчват международните протоколи? 3 измервания с интервал от по 1 минута. Първото измерване да се изхвърли, да не се записва, да не се анализира, да не се изпада в паника. То почти винаги е повишено, защото поставянето на маншета, чакането, лекото напрежение, всичко това влияе на първото измерване. От второто и третото да се изчисли аритметичната средна. Това е вашият реален резултат. По-малко от 12% от хората в България, които контролират кръвното налягане у дома, правят повече от едно измерване за сеанс. Останалите 88% вярват на първата стойност, като на Евангелие. Въз основа на тази една цифра се увеличават дози на лекарства, добавя се втори препарат или сигналът за тревога се пренебрегва. Правило номер 4. 3 измервания, минута пауза между всяко. Първото да се изхвърли, средното от второто и третото да се запише в дневника. Грешка номер 5. Седите правилно, маншетът е добре поставен, уредът работи. И тогава някой в стаята пита: взели таблетката си тази сутрин? Или сами започвате да разказвате как е било последния път при лекаря. Напълно нормален разговор, нищо драматично, но резултатът на дисплея сега е безполезен. Говоренето е мускулна работа. Когато говорите, се съкращават мускулите на диафрагмата, между ребрените, на ларингса, езика, устните. Ритъмът на дишане се променя. При емоционален разговор се включва нервната система. Глас, жестове, напрежение. Всичко това заедно създава вълна от мускулно напрежение, която увеличава стойността с 10 до 17 единици. Не, 2 или 3, 10 до 17. Изследователска група на университета в Милано го е доказала в експеримент.
Едната група мълчала по време на измерването, другата отговаряла на прости въпроси. Разликата е постоянна и значима. И сега изненадващото. Дори гласното броене 1, 2, 3, 4 давало стабилно увеличение от 6 до 7 единици. Самият акт на говоренето, вибрацията на гласните връзки, минималното напрежение – това е достатъчно. Именно за това казвам, тази грешка правят дори медицинските специалисти в кабинетите. Не от небрежност, от човечност. Медицинската сестра разговаря с пациента, успокоява го, установява контакт. Всяка дума по време на измерването краде точност. Правило номер 5. По време на измерването абсолютна тишина. Да не се говори, да не се слуша нищо, което изисква емоционална реакция, да не се кима, да не се жестикулира. Ако лекарят зададе въпрос по време на измерването, покажете със спокоен жест, че ще отговорите след измерването. Това е ваше право. Това са вашите числа. Запомнете една фраза за лекарския кабинет. Мога ли да мълча по време на измерването? Никой лекар няма да ви откаже. И тази една фраза може да е разликата между верен и грешен резултат. Разговаряли ли сте последния път при лекаря по време на измерването на кръвното налягане? Напишете в коментарите да или не. А ако още не сте се абонирали за канала, сега е правилният момент. Точно такива връзки, които никой в кабинета не ви обяснява, ще намерите тук редовно. Грешка номер 6. Сутрин. Събуждате се. Първа мисъл – да измеря кръвното. Лекарят е препоръчал. Ставате, отивате в кухнята, сядате, поставяте маншета. Всичко правилно, но сте пропуснали стъпка, която струва от 13 до 22 единици. Посещението на тоалетната. Пълен пикочен мехур повишава кръвното налягане. Измеримо, възпроизводимо, значително. Механизмът е двустепенен. Степен 1. Механична. Напълненият мехур се оголемява и натиска върху околните структури. Непосредствено над него минава коремната аорта, главната артерия, водеща кръвта от сърцето към долната половина на тялото. До нея долната куха вена, през която кръвта се връща към сърцето. Препълненият мехур механично натиска върху тези съдове. Кръвотокът се ограничава, периферното съпротивление расте. Представете си, че някой слага камък върху главния водопровод на града. Водата зад него се задържа, налягането расте. Точно това прави пълният мехур с коремната ви аорта. Степен 2. Нервна. В стената на мехура се намират рецептори за разтягане. Когато мехурът е пълен, те изпращат алармен сигнал към симпатиковата нервна система. Същата, отговорна за реакцията «бий се или бягай». Тялото интерпретира пълния мехур като стресов фактор. Отделя се норадреналин, периферните съдове се стесняват, сърцето бие по-бързо. Апаратът за измерване на кръвното налягане регистрира покачването. При мъже след 60 с оголемена простата, която и без това създава налягане в малкия таз, повишението може да достигне до 22 единици. 22 единици. Само защото никой не е отишъл до тоалетната преди измерването. Ходите ли до тоалетната преди измерването? Честно, повечето не го правят и плащат за това до 22 единици. Правило номер 6. Преди всяко измерване да се изпразни пикочният мехур. Всеки път, дори ако няма силен позив. За един час може да са се натрупали 100 до 200 мл. Това е достатъчно за изкривяване. Тоалетна, после стол, после маншет. Грешка номер 7. Грешката, която сега обяснявам, ще ви изненада, защото много хора я правят с години, без да я забележат и защото в определени случаи е предупредителен сигнал, който може да спаси живот. Повечето хора измерват от години на едната ръка. Вляво, защото така е писал в някоя стара книга, или вдясно, защото уредът стои от тази страна на нощното шкафче, без никога да са се замисляли дали това изобщо има смисъл. Разлика до 5 единици между дясната и лявата ръка е физиологична норма. Дясната и лявата подключична артерия излизат от аортата под леко различни ъгли. Мускулната маса на двете ръце може да се различава, особено при десничари. Това създава минимална асиметрия, която нищо не означава. Но ако разликата е стабилно повече от 10 единици при горната стойност, това вече не е анатомична особеност. Това е диагностичен маркер. Защо? Кръвта
течаща от сърцето към дясната ръка, минава през брахиоцефалния ствол и дясната подключична артерия. Към лявата ръка тя тече директно през лявата подключична артерия, излизаща непосредствено от аортната дъга. Това са различни пътища, през различни участъци на съдовото дърво. Ако по един от тези пътища има препятствие, атеросклеротична плака, стесняване на съдовата стена, тогава налягането в тази ръка е по-ниско. Кръвта не може да преминава с пълна сила през стесненото място. И сега контраинтуитивното. Ръката с по-ниската стойност не е по-здравата. Тя е по-болната. Налягането й не е ниско, защото съдовете са наред, а защото в съда има препятствие, което приглушава налягането. Който измерва на ръката с по-ниска стойност, живее в илюзията за нормалност, докато атеросклерозата от другата страна расте. Голямо проучване на университета в Ексетър е анализирало данните на повече от 28 000 пациенти. Резултатът е еднозначен. Стабилна разлика от 15 и повече единици между ръцете увеличава риска от инсулт с 60%, риска от сърдечно-съдово събитие с 70%. Защото ако в подключичната артерия е открита плака, същите плаки вероятно се намират и в каротидните, коронарните и мозъчните артерии. Ръката е индикаторът, първата предупредителна лампичка на таблото, която се е запалила. Правило номер 7. Веднъж месечно контролно измерване на двете ръце. Вляво измерете, запишете. 2 минути изчакайте, вдясно измерете, запишете, сравнете. Разлика до 7 единици. Всичко е наред. Продължавайте да измервате на ръката с по-висока стойност, не с по-ниската. Разлика 10 до 15. След седмица повторете. Ако се потвърди, попитайте личния лекар за ехографско изследване на главните съдове. В България това е просто безболезнено изследване. Разлика над 20. Не чакайте седмица, отидете при кардиолог. Всички ежедневни измервания винаги на ръката с по-висока стойност, не на по-удобната, не на навикналата, на по-високата. Който от години измерва на ръката с по-ниски стойности, живее в удобна лъжа, докато плаката от другата страна расте. Грешка номер 8. Измервате веднъж вечерта, когато отивате от телевизора в леглото, или сутринта, веднага след събуждане. И от този един момент правите извода за кръвното си налягане. Налягането ви в 6 часа сутринта и налягането ви в 22 часа вечерта, това са стойностите на два различни организма. Не метафорично, физиологично. Между нощния минимум и сутрешния пик разликата може да е 20 до 30 единици. Това е нормално. Природата го е замислила така. Но именно тази нормална осцилация се превръща в капан за всички, които измерват в грешното време. Около 4 часа сутринта, докато все още спите, надбъбречните жлези започват да отделят кортизол, хормонът на събуждането. Той подготвя тялото за новия ден, увеличава съдовия тонус, ускорява сърдечния ритъм. До 6 до 7 часа налягането нараства. В 9 до 10 часа достига първия дневен пик, така нареченият сутрешен пик. И това е абсолютно физиологично. Но именно в този времеви прозорец, между 6 и 10 часа, се случват повечето инфаркти и инсулти. Не по обед, не вечерта, сутринта. Когато съдовете все още не са загрети, кръвта след нощната почивка е по-гъста и налягането внезапно нараства. Като студен мотор, карван веднага с пълна газ. Ще издържи, ако е изправен. Но ако в съдовата стена има слабо място, ако някъде дебне плака, сутрешният тласък може да е последната капка. Който измерва само вечерта, пропуска изцяло този най-опасен момент. Вечерната стойност е отпусната и ниска и дава фалшива картина на сигурност. Сутрешният пик, който би бил решаващ, изцяло минава покрай радара. Обратно, който измерва само сутринта, веднага след събуждане, когато кортизолът е на максимум, всеки ден вижда повишени стойности. Записва ги, занася на лекаря, той вижда стабилно високи стойности, засилва терапията, добавя лекарство. През деня и вечерта налягането без тази терапия е вече нормално. С допълнителното лекарство пада прекалено ниско. Замайване, слабост, потъмняване пред очите, приставане. Европейските и американските кардиологични специализирани дружества препоръчват от години двукратно дневно мониториране.
сутрин и вечер. Сутрешно измерване. В рамките на 1 час след събуждане, преди приемане на лекарства, преди закуска, след посещение на тоалетната. Вечерно измерване. Половин до 1 час преди лягане в покой. 3 измервания сутрин, 3 вечер, както е описано в правило 4. В България вашият личен лекар може да ви предпише уред за 24-часово амбулаторно мониториране на кръвното налягане, така нареченото АБКН, който автоматично мери налягането в продължение на 24 часа. Това изследване е покрито от НЗОК. То дава пълна карта на ритъма на кръвното ви налягане, включително сутрешния пик и нощното спадане. Ако смятате, че кръвното ви налягане силно варира или домашните ви измервания са противоречиви, попитайте личния лекар за това изследване. Правило номер 8. Мерете 2 пъти дневно, в сутрешния и вечерния прозорец. Записвайте и двете стойности с точния час. След седмица няма да имате колекция от случайни числа. Ще имате карта на съдовия си ритъм. Грешка номер 9. Стоите в аптеката. Вляво – класически уред с маншет за мишница, тромав, смъркуч, в голяма кутия. Вдясно – елегантен китков уред. Малък, лек, изглежда като часовник. Натиснеш – готово. Без мъркуч, без усложнения и приблизително същата цена. Изборът изглежда очевиден. Вземате китковия уред. 9 от 10 купувачи правят същото и 9 от 10 грешат. На китката минават 2 артерии – радиалната и унарната. Те са значително по-тънки и по-повърхностни от мишничната артерия, на която мери класическият уред. Пулсовата вълна тук е по-слаба, сигналът е по-нестабилен. Всяко минимално движение на ръката, всяко завъртане на китката и сензорът губи ритъма. Към това се добавя физиката на височината. Спомнете си правило 2. Маншетът трябва да е точно на нивото на сърцето. На мишницата слагате ръката на масата и маншетът автоматично попада приблизително на правилната височина. На китката трябва да вдигнете ставата и да я държите точно на нивото на гръдната кост. Точно. Не приблизително, точно. Снижите китката с 5 см плюс 4 единици. Повдигнете я над нивото на сърцето, минус 4. И опитайте да държите китката неподвижно на една и съща височина, докато маншетът се надува и ръката изтръпва. Това е практически невъзможно. Резултат. Разпределението на измерените стойности при китковите уреди може в нормални домашни условия да достигне 25 до 30 единици от измерване до измерване. При един и същи човек в една и съща минута. Просто защото китката всеки път лежи по малко по-различен начин. Смятате, че налягането ви скача. В действителност скача китката ви. Има ли ситуации, в които китковият уред е приемлив? Да, при хора с много голяма обиколка на мишницата, за която дори маншетът XL не пасва, или при силни болки в областта на мишницата. Във всички останали случаи, мишничен уред, без изключение. Добри мишнични уреди за домашна употреба са достъпни в аптеките в цяла България. Утвърдени марки като Омрон, Белрер или Медисана предлагат надеждни уреди в различни ценови категории. Китковият уред, ако изобщо, е само за пътуване, когато мишничният уред е твърде тромав. У дома. Изключително мишничен уред. Правило номер 9. Купете уред с маншет за мишница. Ако вече имате китков уред, използвайте го само на пътуване. У дома винаги мишничен уред. И при всяко измерване с китков уред, китката точно на нивото на сърцето, лъкътят подкрепен с другата ръка, не на коленете, не на масата, на сърцето. Грешка номер 10. И тази грешка е различна от всички останали. Тя няма нищо общо с уреда, нищо общо с позата на тялото, нищо общо с часа на деня. Разиграва се в главата ви. Измервате. Дисплеят показва 147. Нещо във вас се стяга. Сърдечният ритъм се ускорява. Мислите, това е много, това е опасно. Какво ми става? Изчаквате минута, мерите отново. 153. Още по-високо. Паниката расте. Ръцете леко треперят. Трето измерване. 159. Сигурни сте. Криза, катастрофа, спешна помощ. Какво се е случило всъщност? Първият резултат е може би случайен скок, може би една от предишните грешки. Пълен пикочен мехур, неудобна поза, разговор минута по-рано. Но когато видяхте високото число
Изплашихте се. Страхът задейства отделянето на адреналин. Съдовете се стесниха. Сърцето заби по-бързо. Второто измерване не е регистрирало стойността ви в покой, а стойността на човек в остър страх. Третото – стойността на човек в паника. Това се нарича емоционална спирала на измерването. Всяко следващо високо число усилва страха. Всяка спирала на страха допълнително увеличава стойността. Уредът за измерване вече не е диагностичен инструмент. Той се превръща в генератор на страх. И да спрете тази спирала отвътре, когато вече сте в нея, е почти невъзможно. Това е близкият роднина на онова, което в медицината се нарича хипертония на бялата престилка. При някои хора налягането се покачва само в лекарския кабинет, от вида на чакалнята, стерилната светлина, студения стетоскоп върху кожата, авторитетният човек в бяла престилка. Оценките сочат, че 15 до 30% от всички диагнози на високо кръвно налягане, поставени в български лекарски кабинети, са точно това явление. Човекът е здрав, съдовете му са нормални, но в кабинета организмът му се държи, сякаш е срещнал хищник. И обратното явление – маскирана хипертония. Човекът идва при лекаря, напрегнат е и парадоксално получава нормални стойности. Защото за точно този човек тишината вкъщи с уреда на масата означава повече стрес от посещението при лекаря. Вкъщи в тишина, сам с мислите си и маншета. Това е по-голямата заплаха. Не парадокс, просто различен човек. Правило номер 10. И то е, може би, най-трудното от всички. Виждате висока стойност. Не мерете веднага отново. Станете, излезте от стаята, изпийте чаша вода. Направете 10 бавни вдишвания. 4 секунди вдишване, 6 секунди издишване. Дайте си 15 минути и едва тогава ново измерване. Не в състояние на паника, не с биещо сърце, а в тишината, която сте си позволили да настъпи. 10 вдишвания, 15 минути. Това е пътят от спиралата. 10 грешки. Всички зад нас. Сега, за измерването на кръвното налягане знаете повече от повечето пациенти и честно казано, повече от онова, което прилага в ежедневната практика не е един лекар. Но един въпрос все още е отворен. Онзи, с който започна това видео. Защо 120 на 80 за много от вас е лъжа? През 1905 година руският военен хирург Николай Коротков за пръв път описва метода за измерване на кръвното налягане с стетоскоп и живачен манометър. Методът залегнал в основата на всички днешни уреди. Тогава са измерени хиляди здрави хора и е определена средната стойност. Тя е близо до 120 на 80. Това число е обявено за норма и от тогава живее свой живот. В учебниците, в лекарските кабинети, в главите на пациентите като догма, като закон, като единствено верния отговор. Проблемът – средното не е норма. Средното е математическа абстракция. Ако в стая стоят 10 души и средният ръст е 174 см, човекът с 163 см не е болен джудже, а човекът с 185 см не е анормален. Те са просто различни хора. Така е и с кръвното налягане. За един човек 110 на 70 е абсолютна норма, пълен е с енергия и мисли ясно. За друг нормалното е 135 на 85, без никаква патология, без никакъв риск. Това се нарича работно налягане, индивидуалната стойност, при която конкретният организъм функционира оптимално. Тя зависи от десетки фактори – възраст, пол, телесна конституция, генетика, климатична зона, ръст. След 5-10 годишна възраст съдовите стени губят еластичност. Това не е болест. Това е биология. Аортата се втвърдява, по-слабо омекотява сърдечния изтлъсък и горната стойност постепенно нараства. При 70 годишен човек 130 и 8 на 80 и 2 може да е абсолютно физиологична стойност, при която мозъкът получава достатъчно кръв, бъбреците нормално филтрират, а сърцето не е претоварено. Ако при такъв човек агресивно снижим налягането до идеалните 120 на 80, това може да има обратен ефект. Мозъкът получава твърде малко кръв, замайване, несигурност при ходене, пропуски в паметта. Бъбреците, свикнали с определено налягане, работят по-зле.
Опитът да се натика жив организъм в прокрустовото ложе на средно число може да навреди повече, отколкото да помогне. Именно за това кардиолози по целия свят говорят все по-гласно в последните години. Европейските кардиологични насоки вече разграничават целеви стойности по възрастови групи. За пациенти над 65 години много протоколи допускат горна стойност до 140. В определени случаи до 150, не като отклонение, като допустим коридор. Какво означава това за вас конкретно в ежедневието? Първо, питайте лекаря не само дали кръвното ви налягане е нормално, питайте при каква стойност се чувствате добре. Това е различен въпрос и по-важен. Много хора от години имат налягане, леко над 100 и 20 на 80 и се чувстват отлично. Други имат стойности, които на хартия изглеждат нормално и се чувстват зле. Числата не са историята. Вашата история е историята. Второ, ако лекарят ви съветва да увеличите таблетката, защото налягането е твърде високо, попитайте, въз основа на какво? Еднократно измерване в кабинета или двуседмичен дневник с двукратно дневно измерване? Това не е недоверие към лекаря. Това е информирано участие на пациента. Никой лекар с едно единствено измерване в кабинета не може да оцени реалното ви ежедневно налягане. Само собствените ви внимателни записи в продължение на седмици могат да го направят. Трето, водете дневник на кръвното налягане. Обикновена тетрадка, химикал, 2 колони, сутрин и вечер. Средното от последните 2 измервания, точния час, 1 дума за самочувствието. След 2 до 3 седмици ще видите собствените си закономерности. Ще разберете при кои числа се чувствате добре и при кои зле. Тези числа, при които ви е добре, това е вашето работно налягане, вашата лична норма. Не 120 на 80, не стойността на някакъв среден човек. Покажете този дневник на личния си лекар. Не едно единствено число при едно посещение, а картина за 3 седмици. Това му дава 100 пъти повече информация от едно единствено измерване в кабинета. Изберете уред, подходящ за вас, и маншет, пасващ на ръката ви. Мерете в правилното време. Тествайте и двете ръце. Мерете 3 пъти и вземете средното. Оставайте спокойни, когато числото е високо. Това не са скъпи мерки, не са нужни рецепти, не са нужни лекарски посещения, само 10 навика, които правят разликата между уред, генериращ страх, и уред, на който можете да се доверите. Кога при лекар? Веднага и без чакане. Ако налягането повторно надвишава 100 и 80, независимо от часа на деня. Ако разликата между двете ръце е стабилно над 20 единици. Ако сутрешната стойност редовно надвишава 160, въпреки правилното измерване. Ако се появи спад на кръвното налягане при ставане, при бързо ставане, потъмнява пред очите или се завива свят, което може да е признак на предозиране с лекарства за кръвно налягане и трябва незабавно да се обсъди. И ако приемате лекарства за кръвно налягане, а домашните ви измервания редовно са в нормалните граници, но при това се чувствате слаби, замаяни или уморени, моля, кажете на лекаря. Може да се налага коригиране на дозата. Това не е дреболия, едно нещо за тази вечер. Измерете кръвното налягане правилно. 10 минути покой, правилна поза, празен пикочен мехур, 3 измервания, първото да се изхвърли, средното да се запише. Може би за пръв път, истинското число. Ако видеото е било полезно, харесайте. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете нито едно видео за здравето след 50. Напишете в коментарите "Започвам" и разкажете каква грешка сте правили досега. Казвам се доктор Иван Петров. До следващия път.